Почти 1600 са новите случаи на COVID у нас. Личните лекари ще дават направление за новите бързи антигенни тестове. Каква е разликата между тях и PCR-а? Топлофикация София ще реши в понеделник кога да пусне парното, а до дни клиентите ще получат изцяло преработените нови фактури след объркването миналия месец. Какви теми обсъждаха претендентите за Белия дом Джо Байдън и Доналд Тръмп в последния телевизионен дебат преди изборите? Света и у нас 18 започва. Добър вечер. Дано процентът на заразените с коронавирус у нас скоро да започне да намалява след въведените по-строги мерки и очевидно засиленото желание на хората да се предпазват. Днес обаче оставаме само с надеждата, защото данните са с високи стойности. Положителните тестове са близо 1595. Направени са 9038 теста за изминалото денонощие. Това означава, че 18% от изследваните са заразени. Активните случаи са над 16 000, а в болница са настанени 1792. Излекуваните са 235, още 16 души са починали. След излъчения първо по БНТ репортаж за жена, на която е било отказано лечение в няколко болници в Пловдив, изпълнителната агенция Медицински надзор започна проверка, защо 5 здравни заведения в града са отказали да я лекуват, въпреки че е била в тежко състояние и със съмнение за коронавирус. В същото време проверка на РЗИ и Пловдив потвърди, че на жената 2 пъти е била отказвана хоспитализация. След 18-часово транспортиране от една болница до друга, тя е починала в 6-то здравно заведение, в което близките й са потърсили помощ. Окръжната прокуратура в града също се самосезира и разпореди пълно разследване на случая. Сега с още подробности включваме Деница Турньова. Здравей, Дени! Здравей, Нора! Защо 49-годишната жена е разкарвана от болница на болница в тежко състояние, без да й бъде оказана нужната медицинска помощ, проверява и областния управител Дани Каназирева. Тя също е изискала от всички здравни заведения, които са отказали прием на жената, да дадат обяснение. Тези действия ще са в синхрон с проверката на регионалната здравна инспекция и в зависимост от резултатите ще се предприемат последващи решения от страна на контролиращите органи. Че болниците няма да се действат напълно на проверяващи и е възможно резултатите да бъдат манипулирани. Това подозрение изрази днес дъщерята на починалата жена, която, както знаете, говори първо пред нашия екип за случилото се. Повече за проверките по скандалния случай в репортажа, който подготвихме с Нели Ангелова. Проверката на регионалната здравна инспекция в Пловдив по сигнал на БНТ потвърди, че Насовка Шишманова 2 пъти е отказвана хоспитализация в инфекциозната клиника в болница Свети Георги. Причината липса на свободни легла. В транспортна болница и болница Каспела пък са я пренасочили, защото в този момент не са можели да й осигурят интензивни грижи. Това се случва така, защото с решение на областния оперативен щаб в Пловдив всички лечебни заведения, които нямат интензивни легла за лечение на COVID, изпращат екипи анестезиологични в клиниката по инфекции на УМБАЛ Свети Георги, за да подпомагат дейността им. И отново я връщат, тя отново не е приета. Проверката на здравната инспекция обаче е констатирала нарушение на закона за здравето и за това са сезирали изпълнителна агенция Медицински надзор. Сезирахме, защото в крайна сметка е могло още в началото да бъде приета, защото тя е с водещо неврологично заболяване и тъй като няма потвърден COVID-тест в някои от другите отделения на лечебните заведения, за да може да се поеме лечението на основното заболяване. Дъщерята на починалата пловдивчанка вече е наела адвокат и ще търси правата си по съдебен ред. Би трябвало да я приемат още в първата болница. Трябваше, за да не се стига до тук. Независимо с колко заболявания, тя можеше да й се помогне. След репортажа на БНТ, окръжна прокуратура Пловдив се самосезира и разпореди криминална полиция да разследва случая.
Току-що разбирам, че премиерът Бойко Борисов е написал преди малко във Фейсбук, че се е самоизолирал след контакт преди 5 дни с заместник регионалния министър Николай Нанков, който е с положителен тест. Тестът на Борисов от тази сутрин е отрицателен. Той очаква разпореждания от регионалната здравна инспекция. Благоевградска област отново е в челната тройка по брой заразени с COVID. 92 са новорегистрираните случаи за изминалото денонощие. Почти половината от тях са в областния център. В болниците в Благоевград ситуацията е тежка и отделенията са препълнени, още от Станислава Николова. Здравейте! 41 са новите случаи на коронавируса в Благоевград. Останалите са от различни населени места в региона. Случай на COVID-19 беше установен днес и в съдебната палата в Благоевград, която остава затворена до понеделник. Иначе ситуацията в болниците в Благоевград става все по-тежка. COVID-отделенията са препълнени. Добавят се легла, но капацитетът им бързо се изчерпва заради големия брой на заразени. От COVID-19 още едно от отделенията на Благоевградската многопрофилна болница се превръща в COVID-отделение. Вижте още. Двете COVID-отделения на Благоевградската многопрофилна болница са запълнени. От днес и ушното отделение е преобразовано. Там вече ще лекуват болни от коронавирус. Няма нито едно свободно легло и в белодробната болница в града. COVID-сектора е пълен в момента на 110%. Вероятност след няколко часа са напълнени на 130%. Ей сега току-що млада жена я върнах, тя е с малка пневмония. Гледаме да прецизираме много хоспитализациите, защото и по-леките пневмонии да ги връщаме вкъщи и им заръчвам да се запалят свещи, да се молят Богу да не се осложнят. Трима души от персонала на белодробната болница също са с COVID-пневмонии. Лекар, медицинска сестра и служител от администрацията. По-сериозно е състоянието на лекаря. Към момента той е настанен в COVID-отделението, в което работи. Притеснително е положението и в Центъра за спешна медицинска помощ в Сепарева баня. С COVID-19 са петима от общо 18-те служители. Лекар, две медицински сестри и двама шофьори. Бяхме веднага сложени под карантина. Преобразува се графика, има хора, които дежурат. Така че нямаме нужда за сега от допълнителна помощ. Ако се наложи, разбира се, ще командироваме от тук екипи, но за сега не се налага. Една от заразените сестри в спешния център е в тежко състояние и се лекува в болницата в Дупница. Останалите са под карантина в домовете си. По-строги мерки са въведени от днес и в Сандански. Отменят се всички масови развлекателни мероприятия на открито и закрито, репетиции и спортни занимания. Задължително става и носенето на предпазна маска на територията на общинския и закрития пазар, както и на животинския пазар в курортния град. Въвеждат се и по-строг контрол за спазване на противоепидемичните мерки. Благодаря ти за включването, Станислава. Лекарският съюз в Шумен призова медиците от доболничната помощ да бъдат задължени да работят и в болницата, за да бъде преодоляна кризата с недостига на персонал. От седмици наред здравното заведение работи с остър дефицит на лекари. Други от исканията им са свързани с пренасочването на пациенти с белодробни заболявания и с отрицателен PCR към болницата във Велики Преслав. Настояват и да бъде създаден триаж и кол-център в поликлиниката. Голяма част от исканията им обаче бяха отхвърлени от областния кризисен щаб като неприложими на този етап. Лични лекари са против идеята за домашни посещения и тестване на потенциални носители на COVID-19. Според тях това би довело до срив в доболничната помощ. Позицията идва след коментар на главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, че се обмисля подобен вариант. От здравната каса заявиха, че такава идея не се обсъжда. Практиката си доктор Костадин Сотиров лекува и проследява болни с коронавирус, като им се обажда по телефона. Това му отнема поне 2 часа. Според него е недопустимо, ако трябва и да ги посещава, за да им прави бързи тестове от дома. Коя майка би си довела детето в кабинета е при лекар, който е бил в директен контакт с болен от коронавирус, двумесечното бебе, за да му направи имунизация? Ми няма да го доведе никоя. Директният контакт на общо практикуващи лекари с инфекциозно болни е немислим.
Доктор Гергана Николова е на същата позиция. Не подкрепя идеята за домашни посещения на евентуално заразени с коронавирус. По думите й, идеята не е обсъждана с Българския лекарски съюз. Къде ще се облече? В личната си кола? Къде ще се дезинфекцира? В личната си кола? След това къде ще си облече своите дрехи? Къде ще се извършва това нещо? Как ще се случи? Как ще стане дезинфекцията, за да дойде после и да работи с едномесечни и двумесечни бебета? Колкото до направленията, личните лекари ще издават, но за бързи, а не за PCR тестове, както беше обявено. Бързите антигенни тестове са толкова надежни, така че няма никакъв проблем да имаме възможност. Важното е да ги издаваме, за да се види дали има положителни от тях, и тези, които са положителни, след това директно ще им се извършва и PCR теста. Според началника на лабораторията в столичната болница Свети Иван Рилски, направленията от личните лекари трябва да важат за всички тестове, тъй като пациентите се тестват при различни ситуации, а идеален метод няма. Диагнозата не бива да я свеждаме само до провеждането на един единствен анализ. Диагнозата се поставя след добре снета анамнеза, като огромно значение при COVID има епидемиологичната анамнеза, т.е. контактите, кога са се случили, как са другите пациенти, с които човека имал контакт. От Здравната каса обясняват, че няма как личните лекари да издават направления за PCR тестове, защото са необходими нормативни промени. Освен това, за PCR тест касата плаща 60 лева, а бързите ще изтруват около 20. Все още не са ясни причините за фаталния инцидент, при който камион падна от Аспаруховия мост, а шофьорът загина на място. Назначени са експертизи, като срокът за изготвянето им е двумесечен. Версиите са няколко. Здравословен проблем на шофьора, техническа неисправност на камиона. Ще се провери също и състоянието на пътната настилка. Падналият от Аспаруховия мост камион вече е изтеглен. Часове след инцидента беше възстановено и движението по пътното платно в посока Бургас. Днес по нищо не личи, че от това място падна тежкотоварния автомобил. Мантинелът и оградата са напълно възстановени. Възложени са няколко експертизи, които трябва да установят причината за фаталния инцидент. Автотехническа експертиза, експертиза, която да прецени състоянието на пътната настилка и на мантинелата, като същото възможност за пътно-транспортното произшествие. Камионът е иззет като веществено доказателство по делото и при необходимост ще бъде допълнително изследван от експерта. Техническата експертиза на мантинелата ще покаже какво е било състоянието и дали е трябвало да спре камиона. Според Христо Димитров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи, подобни инциденти могат да се избегнат, ако черпим опит от други европейски страни, които са водещи по отношение на безопасността на пътните съоръжения. В Западна Европа на някои места използват доста сериозни бетонови блокове за разделяне на потока по магистралите, които спасяват, дори изпират и тежки военни машини. От Агенция Пътна инфраструктура заявиха, че състоянието на мантинелите на Аспаруховия мост се проверява всеки ден, а подмяната на повредените е ангажимент на община Варна. Според независими пътни експерти, мостът е в добро общо състояние и преминаването по него е безопасно, допълниха от агенцията. Елена Динева, обвиняема за участие в организирана престъпна група, ръководена от Васил Бошков, излезе от ареста. С постановление на прокурор от специализираната прокуратура, съпругата на Бошков е пусната на свобода заради изтичане на максималния 8-месечен срок за задържане под стража. От прокуратурата уточнява, че по отношение на нея остават в сила определената и от апелативния специализиран наказателен съд мярка за неотклонение, гаранция в размер на 1 милион лева, която до момента не е внесена, както и наложената и забрана да напуска страната. Въобще не очаквах така се разбира. Какви ви бяха очаквания? Ами първо, аз съм 8 месеца в ареста. Не знам дали си спомняте. Излежах си ги класически, красиво. Както се казва, за лукса на прокурора Гешев, за лукса на премиера Борисов. Благодаря на хората, че се грижиха добре за мене. Законът е за всички. Но само искам да ви кажа още нещо. И беззаконието е за всички. С каква мярка излизате в момента? Какво пише в постановлението? Държавата е събрала 8 от общо 700 милиона лева дължими такси от хазартния бизнес на Васил Бошков. Това стана ясно от отговора на финансовия министър Кирил Ананиев в рамките на парламентарния контрол.
през 2020 година в НАП се предявени за принудително събиране неплатени такси по закона за хазарта в общ размер на 694 милиона 215 хиляди 808 лева, в това число главница 556 милиона 872 хиляди 727 лева и лихви в размер на 137 милиона 343 хиляди 082 лева. Към момента част от наложените обезпечителни мерки от публичните изпълнители на НАП са обжалвани по съдебен ред и не са придобили стабилитет. Независимо от горното, събраните в НАП суми за погасяване на посочените задължения към 21 октомври 2020 година са в размер на 8 418 640 лева. От вашия отговор е ясно, че Националната агенция за приходите е събрала трохички. 75 000 лева, 8 милиона лева, 700 милиона лева не са събрани, защото, господин министър, Националната агенция за приходите и назначената от вашето министерство комисия по хазарта, най-вероятно в престъпно съгласие с представители на хазарта, са лишили държавата от 700 милиона лева, те най-вероятно са повече. И няма да съберете нищо, господин министър. Тъй като вие не казахте, че Софийския градски административен съд е започнал да отменя актовете на НАП София. Белгийското правителство оповести днес нови по-строги мерки в борбата срещу COVID-19. В страната вече действа вечерен час, а заведенията са затворени. Заради претоварване на болниците, Нидерландия транспортира корона пациенти в Германия. В Чехия, където в момента има най-много заразени на 100 000 души, премиерът поиска оставката на здравния министър заради нарушаване на правилата. Обобщение на ситуацията в Европа от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Ситуацията в Белгия бързо се влошава. Според местни вирусолози, Брюксел и Валония заедно с Чехия са най-критичните места в Европа. В страната вече действа вечерен час, ресторантите и кафенетата са затворени от понеделник и работата от вкъщи е задължителна, когато е възможно. От днес спортните прояви ще бъдат без публика, а университетите трябва да наблегнат на онлайн обучението. За сега училищата остават отворени при строги санитарни мерки. Учителите и децата над 12 години задължително носят маски, а часовете се провеждат на отворени прозорци. В 11 милионна Белгия вчера имаше над 10 000 новозаразени, а над 500 души бяха приети в болница. Бих искал да ви помоля да се грижите един за друг. Идват трудни дни, седмици и вероятно месеци. Съседна Нидерландия транспортира днес с хеликоптер COVID-пациенти към Германия за първи път от началото на втората вълна. Европейската комисия изпрати днес 30 респиратори от общия европейски резерв за Чехия. В Прага премиерът Бабиш поиска оставката на здравния си министър само месец след като го назначи. Причината е нарушаване на правилата, които самият министър е разпоредил. Той е бил заснет от журналисти да излиза без маска от ресторант, който би трябвало да е затворен. Заведенията в страната са затворени от миналата сряда, а носенето на маска навън е задължително. Шокиран съм. Не може да казваме на хората да пият вода, а ние да пием вино, каза на извънреден брифинг днес Бабиш. Последен телевизионен дебат преди изборите между претендентите за Белия дом. Телевизионният сблъсък между Доналд Тръмп и Джо Байден се състоя в Нашвил, щата Тенеси. COVID-19 беше една от шесте теми, по които двамата изложиха позициите си. Дебатът в Нашвил беше далеч от хаоса на предишния в Кливланд. Този път участниците не се прекъсваха и обиждаха, а се изслушваха и дори когато атакуваха, другия тонът беше премерен. Изглежда, проработи и бутонът за изключване на микрофона, или поне заплахата да бъде използван. Нямаше и плексигласова преграда, както на вицепрезидентския дебат. Очаквано, темата за COVID-19 беше водеща. Доналд Тръмп повтори, че ваксината ще е готова до седмици и посочи себе си като доказателство за ефективността на новите лекарства срещу болестта. Учим се да живеем с вируса, нямаме избор, не можем да се заключим както Джо прави. Той има тази способност да се затваря. Трябва да се съвземем, не можем да затворим цялата нация. Нужно е да отворим училищата, не можем да затворим нацията, в противен случай няма да я имате. Джо Байден на свой ред подчерта огромния брой жертви на вируса в Съединените щати и обвини президента, че е подценил риска и отказва да поеме отговорност. Същият този човек ви каза, че всичко ще отмине до Великден. После ви каза да не
се тревожите, защото ще приключи през лятото. Сега навлизаме в мрачна, тъмна зима, а той няма ясен план. Не е ясно дали ще има налична ваксина до лятото на следващата година, която да е достъпна за повечето американци. Тръмп и Байден си отправиха взаимни обвинения за връзки с Китай и Русия. По време на дебата, който включваше 6 основни теми, бяха засегнати също въпроси за икономиката, здравеопазването и расизма. Аз съм последният в тази зала, който може да бъде наречен расист. Това е един от най-расистските президенти в съвременната ни история, който налива бензин във всеки расистски пожар, всеки път. Кой е победителят от дебата е рано да се каже, но според наблюдатели това са преди всичко зрителите. Положителна е и оценката за модератора, журналистката от NBC Кристин Уелкър. Нещо важно за абонатите на столичната топлофикация. В понеделник дружеството ще реши кога ще пусне парното, а до дни клиентите ще получат изцяло преработените нови фактури. Причината – объркването миналия месец, какви са задълженията по текущите сметки, какви са за минали периоди и каква е компенсацията на домакинствата заради поевтиняването на газа миналата година с близо 40%. И днес пред столичната топлофикация имаше недоволни клиенти. Искам да ми направят справка за това какво са имали да ми дават, какво са ми приспаднали, защото оня ден отидах и отново платих сума. От дружеството ги успокоиха, че до дни ще получат изцяло обновената и напълно разбираема нова фактура. Целта на тази промяна е нашите потребители да могат да имат по-ясна представа за своите задължения към топлофикация. Тази информация да е ясно и систематизирано показана за тях. Общо 12 графи съдържа новата фактура. За потребителите са най-важните от 4 до 8. В 4 е информацията за текущото потребление. В 5 това какво е прехванала топлофикация София за това, че от август миналата година до март тази абонатите са плащали с 40% по-скъп газ. Следва разликата от двете графи дали трябва да се доплаща или дружеството ще връща пари на клиента за текущия месец. А в 7 дали има да се доплаща за миналите периоди или пък дружеството ще връща пари. Най-важната информация е в 8 графа, където с червен цвят е посочена общата сума, която трябва да се заплати от абоната. Допълнителните приложения, това е информацията относно това как е калкулирано самото потребление, как е достигнат размера на съответната сметка, от какво се формират общите задължения на клиента, както и възможности и начини за разплащане към топлофикация. Заради противоепидемичните мерки физическият отчет на топломерите е силно затруден, предупреждават топлинните счетоводители и съветват да се премине на дистанционен. За тази цел трябва да се монтират други уреди. Това, което към момента налага влизането в имотите, са водомерите за топла вода най-често, тъй като те все още са визуални. Има директива за енергийна ефективност, предвиждаща след 25 октомври тази година, на практика след няколко дни, всеки нов уред, който се монтира, разпределител, апартаментен топломер или водомер за топла вода, да бъде с дистанционно мерене. Топлинните счетоводители обаче предупреждават, че не може произволни фирми да монтират дистанционни уреди. Това трябва да бъде фирмата с дялово разпределение или доставчика на ВИК услуга. Новите фактури за парно столичане ще получат още следващата седмица. В този момент столичната организация на Българския червен кръст връчва отличия за човеколюбие на доброволци, помагали по време на епидемията. Майя Димитрова ще ни разкаже за церемонията. Здравей, Майя! Здравейте! Наградите за проявено човеколюбие се връчват на хора, които са станали доброволци по време на епидемията от COVID-19 у нас в началото на годината. Както виждате, церемонията и в момента продължава. Така се отдава заслужено внимание и уважение към тяхната отдаденост в името на човешкия живот, казват организаторите. 44 доброволци ще бъдат отличени с плакети. Те са разнасили храна и лекарства по домовете на възрастни хора, които не са можели да излизат. Помощта към тези хора продължава и сега. С тези награди столичната организация на Българският червен кръст отбелязва 142 години от създаването на самия Български червен кръст, което е станало на 25 октомври 1878 година. Благодаря, Майя. Това е финалът на емисията. Приятна вечер и довиждане.